Здравейте хора, това е поредният епизод на The Binding of Isaac Afterbirth. В този епизод първо ще си включим в звука и второ ще играем с един друг герой, който го спечелихме. Той не е друг герой, той е просто Магдалена, там как е, не знам точно. Да, ще опитам да направя един хубав рън с този герой, защото ние нямаме хубав герой с хубав рън, освен с един герой, който играе постоянно с него. В смисъл, играя с един, който играе постоянно с него, защото първо, с него съм си свикнал, на самия герой съм свикнал, но това мисля, че не е правилно, трябва да почна да играя с всички герои, защото не се чувствам комфортно, като съм се научил да играя с него. Говорим за Самсън, някой не знае. С него се чувствам много добре и с този герой много добре играя, смисъл. Поне доколкото мога да играя, разбира се. Играя доста добре. Справям се отлично. Да. Нищо не ни пречи да опитаме с другите герои да играем, но ние просто не се опитваме да го направим това нещо. Нека да видим файта Мумапъл какво има. Ще опитам да спидна всичко. Това е уникален предмет, понякога ще ми потрябва. За сега ще влезем в тази стая. И ще излезнем, ще се хилнем. И вече сме готови за боса. Това? Монстро в тясна стая, в горе-долу добра стая. Искам първо да изчистя нещата тук. И... така. Сега не е взел нищо. Ще спидвам, както ви казах, ще спидвам стаите, за да опитам вече да спидвам стаите, да не ги... Не спидвам. Изкажеше тъпо, ще влезем тук. Хо. Идеално, просто идеално. Pretty Fly. Това, което взехме уникален предмет. Още във втора стая. Имаме Pretty Fly. Което ще ни даде тази възможност да спиднем стаите, поне до мама. Искам да спидна. И то доста. Затова ако в повечето случаи не говоря, да си знаете какво правя. Да, това беше тъпа грешка. Умишлено. Не знам защо я направих. Какъв силен предмет си имаме, опнат доста. Добре, мисля да направя хоп. И хоп. Pretty Fly. Къде избегам това сърце? Тук бомба, може би. Так. Вече ще имаме и опит да направим боса и да ни даде Devil Room.
Защото сме доста добре. Не искам тук да си прецакам всичко, за това ще внимавам много. Добре, сега ще направим ето така. Даде ми ключ, което е найс. Не, няма шансове да си жертвам Брити Флай за това. Не, Солхартът ни. Лошо за Солхартът ни, но няма какво да правим и ще направим това. Не, вече изрете всичко. Всичките ни мечти изретеха на вятъра, но все пак да си го добием. Айде ли, бос. Така потъгъл ще го стръгам това. Със сигурност знаех, че няма да ни даде Девилъм. Почти никакви шансове нямах, но все пак. Нали се опитахме трета стая вече в 6 минути, трета стая доста слабо, но все пак. Добре, тук си има резервно сърце, ако ни потрябва. И да, влизаме тук. Да чистим тази стая, която ще е елементарна, поне за мен, нали. Ще изчистим бързо, да се надяваме. Искам да спидни на нивото, за да покажа, че мога да... Поне мога да се опитам да спидвам тези нива. Къде е това, бе? Има още някъде. Добре. Добре, тук няма нищо интересно, може да... Добре. Интересни стаи. Не е толкова трудно, но не трябва да ги подчинявам. Тази голямата стая може да е доста трудна. Какви с тия бъбреци, бе. Отиде този Солхарт. Го пазех толкова в стаи. Това е мини бос. Сега Солхарт отиде. Случва се. Гледам предметът. Окей, още XP. Има някаква минимална стойност тук да има Солхарт. Да, има Солхарт. Да, имаме стотинките, имаме всичко, само ще идем до боса, ще вземем Солхарта и ще питаме да не имаме никакъв демидж до там. Още един Солхарт, идеално. Ще сме с два Солхарта за боса. Само тази стая ни остава. Да, поемахме демидж. Към да съм и с Brity to Fly до боса. И това е един демидж. Добре. Сърца и половина. Първо ще вземем тези сините сърца. Мисля, ще идем догоре. Има доста червени сърца има. Трябва да се притесняваме. Трябва да ги сърца и половина. Като права аз, бе. Може би
Тук стайна стая. Какво правя, бе? Подарихме един ключ. Случва се. И какво правя, бе? Вземи го това. Това да някакъв палака. Естествено, че това ще го направим така. Добре. Отиваме, купуваме Soul и влизаме вътре. Това е идеята. Те сгъби много и мраза. Вече 10 минута. Доста слабо. Добре. Така и айде успех. Да покажем доста. Искам стая този път. Не си ми е поне този Soul. Нямаме спид, за да избегнем. Не, няма и тук няма да има Девил, може би. Може би, ако... Да, вече няма шанс. Уф, колко исках Девил. Няма спид. Ето сега има малко повече спид. Малко доволни. Добре, хайде да спиднем и тази стая. Значи важен ни е Soul да има малко повече Soul и да опитваме да правим нещата по-добри. Всеки път. Добре. Ако чувате Гошо, може да чувате, не съм сигурен дали ще го чувате, защото аз съм заглушил, но не знам дали вие го чувате. Ако го чувате, просто си замълчете, да все едно сте го чули. Реши си направя епизода, той каза, че ще мълчи, но колко мълчи не го знам. Окей, беше нужен предмет. Продължаваме. Да, това е много гаден. Това е много гадна стая. Разбира се, винаги си спадам такива. Battle Pills. Окей. Това вече знаме, че не ни трябва толкова бомби. Ей, гъпи! Спит и рейчъп. Оу, найс. So найс. Наистина много найс. Без дискаме настъпихме, между другото. Добре. Гъпи пас. Какво гъпи? Много мечтая. Ако има двете части на гъпи, колко ще е хубаво. Добре. Правим го и това. Тази стая доста ни затормози.
намерихме боса, но няма да го бием сега. Колко нещо трябва да намерим сега? Първо, ни трябва това сърце. Колко съм малумен! Просто вече си отчаявам от себе си. Така. Ще вземем и тези двете стаи помежду другото. Имам планове да ги вземем. Никакъв демидж не правим. Колко се мразя в момента. Колко се мразя. Доста фейлган. Бих казал аз доста фейлган. Доста фейлган. Да. Определено фейлган. Добре, тази стая минахме. Остават тези. Просто трябва да си завърнем някакси сърцата, защото са доста. Добре. Тая стая ще умираме. Тая стая доста хард. Доста хард стая. Но ще оцелеем може би в нея. Да се надяваме ли? Не трябва да бързаме. Добре, оцелехме. Добре, тук ни дава половинката, която заслужаваме. Може би... Не сигурен съм, но може би тук има тайна стая. Не. Колко ще траем тези фейлове? Колко не мога да убием този... Колко е хард? Добре. Взехме го. Какво да направим в момента? Да се пуснем в този бой? Който ще умрем със сигурност. Почти съм... Направо съм си убеден, че ще умрем сега. Добре. Решено е. Отиваме. Никакъв шанс нямаме. Този шанс, ако ги избегаме, в смисъл, ако го избегаме този бос, има някакви шансове. Но ние нямаме спид, да. Това се случи с такова, трябваше да се случи. Няма значение, благодаря на всеки, който е гледал този епизод. Помежду другото, сидът е NLDQPP94. Ако не забравяйте, ще го сложа в описанието. Ако не, може да си го препишете и да играете на този сид, който играх сега и умрях на 5-та стая, мисля, че няма значение. Но всеки, който е гледал, може да коментирате. Ако искате още епизоди, ако моля харесате. И да, благодаря, че гледахте. Ще се видим следващия път.